Ако искаш такива рамена, не прави тия движения. Първото е това. Изглежда много добре, обаче от това няма рамената ти да пораснат. Ето второто, което не трябва да правиш. Отново няма да ти пораснат рамената от тия движения. Поредно движение, с което си губиш времето. Ако искаш рамената ти да станат ето е такива, всяко едно движение тип раменна преса би ти свършило перфектна работа. Оп. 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 Раменна преса с лос. Перфектен избор за твоите рамена. Това са топ 3 упражнения за масивни рамена.